Човек, ти видя ли роклята? Роклята? Да, не си ли чула? Добре, виж сега. Ще покажа снимка на една рокля и искам да ми кажеш в какъв цвят я виждаш. То, мисля, че е очевидно и наистина не знам, що всички спорят, ама айде, все пак кажи. Чакай сега. Да, добре. Така, добре. В какъв цвят я виждаш? Очевадно е. Я да видя. Да, смисъл наистина очевидно. Бяла рокля с златни дантели. Какво? Офитили, човек, не. Роклята е синя с черни дантели. Бяла с златни дантели. Синя с черни дантели. Ау, Миме! Здрасти, Миме! Обаждам се да ви поканим на рождения ден на малкия. В неделя 1 часа у нас ще сме си. Да? Добре дошли сте ти, Мишо и разбира се доведи малката да си играят. Да. О, чудесно, Роси, да, разбира се, че ще дойдем. Само посъветва има какво да взема за подарък на детето. На какво ще се зарадва малкия най-много? Чакай да го попитам какво иска. Чакай, той тъкмо е седнал до мен. Сега. Тони, мамо, Мими пита какъв подарък искаш да ти купят за рождения ден. Някаква играчка. Играчка, мамо, играчка. Това и кажи. Да, добре. Ау, Миме? Някаква играчка. Комплект бело. Потник и долни гащи с липове, може би, че има нужда. Може една пижамка, че ги е израснал. И ученици, какво според вас е искал да каже авторът? Тони, ти какво гледаш по чина? Пак ли играеш на този телефон? Не, госпожа. Аз сам поглеждах колко е часа. Дай си телефона, дай го. Ще си го получиш след часа. Госпожа, моля ви, пълто ще ми умре. Кой пред мен, кой зад мен, кой от трите ми страни, 3 пъти подред ми жие 1, 2, 3. Отварям аз очи. Така. Да видим къде сте. Закован пирон. Закован пирон. Аз сега започвам да търся. Пирон. И сега какво да правя? Ти да видиш. Какво ако... Не си го и помисляй. Да, ще го направя. Не го прави. Вече е късно. И аз сега да видим колко голяма може да станеш. Май може и още. Вау, огромна е. И сега... какво ако... Колега, готови ли сме да започваме тази операция за смяна на сърдечна клапа? Да, докторе, имам готовност да започваме когато кажете. Чудесно, един момент само. Сири, от коя страна се намира сърцето? Докторе, вие сериозно ли? Просто да гледаме YouTube туториал като миналия път. Аз това му викам, да. Чакай малко, че пак имам клиенти. Чакай се малко, ще звънна. Какво да давам? Здрасти, Леолитка. Един хляб. 90 стотинки. Мерси. Ето, заповядай. По-дребни нямаш ли? Не. Аз сега... Нямам да ти разваля. 10 лева на цяло ми носиш. Какво да правя сега?
Днеска като дойдат 5 като тебе и аз нямам да върна. Какво правим сега? Еми... Аха. Какви сте 10 лева на цяло? Ами... Пари? Еми да. Шиш от среща, еле ти паца ти ги развали. Айде.